Добър ден, казвам се Иван Парк. А вие как сте? Вие знаете ли, в тази седмица аз реших да пътувам на Рим, в Италия, защото в тази семестър до сега нямаше много почивден и почти аз имаше много като лекциите в моят като университет и много исках да като разгледам и също пътувам други страни, особено в Рим, защото там има много артични и също много исторични места. Особено аз много харесвам да като разгледам няколко като сгради, които е много дълго, много стар. И също през тази седмица времето беше много хубаво за щастие, защото един от моят приятели, той сега живее в като казино в Италия. Там е много недалече от Рим. И той каза ми сега, като миналата седмица валеше много дъжд, но за щастие сега времето е много хубаво и не вали. Малко облачен, но аз много харесвам като това времето е. И много щастие, няма много туристите също. Може би това е поради времето и няколко хората знаеше, мислеше като ще вали, но не вали. И тук в център там има много паметници, също има и вие можете да видите като тук всичко е много красива, с няколко дървета също много хубаво е. И да, това е защо аз реших да пътувам в Рим. И за първи ден, като за това видео, аз просто ще разгледам като особено в център какво има и също скоро ще пътувам няколко известни места, примерно всичките знаят като Колосеум също има и Пантеон, където е много важен църква. И накрая много искам да разгледам на Ватикан, защото в Ватикан там има много важен музей, като Ватикан музей. Там има много известни няколко изкуства. Примерно изкуства на Микеланджело и Ван Гого също има. И особено аз много харесвам да рисувам и много искам да последвам като няколко тези художници. Сигурно аз мисля, че всички туристите ние имаме различни причина защо ние пътуваме в Рим или други места също. И добре, аз пак ще дойда и ще обяснява как беше в Рим. Хайде, чао!